Дянков, скандален, труден като събеседник по времето на участието си в кабинета Борисов 2. Много приятен и интересен анализатор. Когато ни гостува, например, в момента, добро утро и добре дошли за много години. Добро утро. Добро утро. С поредна книга, която държа в ръцете си. След малко за нея и за мотивацията да я издадете и на българския пазар. Преди всичко обаче, следите ли какво става в момента в държавата? Общо взето в преспи е затънал един SMS мистериозен и няма излизане, като че ли колкото и да обяснява, например, Яне Янев, че SMS е от него и така нататък. Какъв е коментарът? Коментарът ми, че това е проблем за държавата. По-голяма част от нещата, за които ние ще си говорим сега, точно защото показва, че властите, които трябва да са независими една от друга, не са. А защо не са? Ами, според мен връщаме се назад във времето. Защо не са? Защото прехода в България не се осъществи, политическия преход, и общо взето същите хора, които водиха България преди 30 години, до някъде водят и сега. Е най-краткият отговор. Как така? Нали ходим на избори? Нали избираме нещо различно от това, което е било преди 30 години? Не чак толкова различно, поне до сега. Разбира се, от време на време има и нови хора, нови партии, но ние не успяхме да направим тази промяна в началото на прехода, които други държави направиха, да се освободим от комунистическия елит и от бившата държавна сигурност. Една значителна част от проблемите, които ние почти през месец се натъкваме тук, участват пряко или косвено хора от бившата държавна сигурност. Например, последни събития, които например господин Местан, бивша държавна сигурност. Какво мислите, че се случи там, ако сте следили този разпад публичен, тази екзекуция, на която бяхме свидетели? Мисля, че една част от бившата държавна сигурност беше срещу друга част от бившата държавна сигурност. Едните подкрепяха Русия, другите подкрепяха и подкрепят Турция. Стигна се до борба в момент, в който и Русия, и Турция са сравнително с ослабени позиции в света. Склонна ли сте да влезете в коментар в контекста на това, което говорите за вашия бив началник? Бойко Борисов, министър-председателя, бяхте ключов министър в първия кабинет на Бойко Борисов. Каква е неговата роля в тези процеси днес? Той управлява България все пак. И управлява втори път вече, така че има и много повече опит, отколкото голяма част от другите управници. Напълно на всички тези трудности, които очертавате, пак споменавате и международната обстановка, говори се за стабилност, говори се за реформи. Какво виждате вие? От една страна има политическа стабилност в България в последната година, нещо, което бяхме загубили 2013-2014, нещо, което в страните около нас също липсва. Видяхте вече и Сърбия в предизборна обстановка. Това е добре. От друга страна, тази стабилност може да ни успокоява само за известно време и според мен това време вече мина. Докато първата година, може да се каже, стабилизирахме обстановката, така че отвън да не излизат постоянно въпроси кой ще е следващия министър или кой ще управлява България. Това вече го решихме. Обаче от тук нататък остават същите въпроси, които остават последните 25 години. Година по-късно няма ли задвижване, например, в така наречената съдебна реформа? Тръгна си ключов министър, който първоначално беше подкрепен от Бойко Борисов, после не съвсем. Според мен сега сме по-назад, отколкото преди година в съдебната реформа, защото се говореше, че ще станат много неща, тръгнаха да се правят доста неща. Всъщност, нито едно от големите неща, които трябваше да се случат в съдебната реформа, не са се случили сега. И като кажеш, че ще правиш реформи, като тръгнеш, като не успееш след това, противниците на реформите знаят, че могат да те спрат. По същия начин, както стана с пенсионната реформа 2013 година, когато ние направихме правителство на Орешарския върна. Сега пак стана някаква половинчата реформа по времето на министър Калфин. По-добре е с нея, отколкото без нея. Но тя беше по-слаба от реформата 2011. Но вие казвате нещо много важно, че всъщност по отношение на съдебната реформа България, ние сме година и половина назад. И така, сякаш заставате на страната и сте в хора на критиците на Бойко Борисов. А критиците казват, той избра другата, тъмната страна. Той не избра светлия път на реформата. И демокрацията избра другата страна. Аз коментирам по резултатите. Резултатът до сега в съдебната си реформа е по-слаб, отколкото беше преди година, година и нещо. Защото преди година, година и нещо, можеше поне да се каже, знаем на къде вървим,
хайде всички да тръгнем натам. И така се говориш. Година и нещо по-късно, реформата я няма. И не само, че я няма реформата, а желанието за реформи вече се промени и става много по-слабо. Кога промени това желание за реформи? Има ли страхувани, натискани хора в управляващите и от кого, ако е така? Не мисля, че самия премиер, ако това е въпросът, не мисля, че самия премиер се страхува от това да има реформа. Всъщност... Не, напротив. Напротив. Тези, които не желаят да има реформа, дали по някакъв начин имат влияние върху него? Според мен имат голямо влияние и върху правителство, и върху съдебната власт. Иначе няма да сме тук след година, година и нещо и много свършена работа. Много неща се говориха, много неща се пробваха и от бившия министър и от президентство и от парламента. Общо взето се свърши много работа. Това, което беше нужно да се свърши, за да минат тези реформи, и накрая не минаха. Защо не минаха? Отчасти за тези много дългосрочни зависимости, за които и в тази книга се говори. Кой няма по принцип в обществото, кой няма изгода да стане съдебна реформа? Хората, които не са имали с последните 25-6 години, не са имали нужда от тази реформа, защото те всъщност ще излезат от съдебната система и въобще от... Ще загубят позиции. А останалите ресори, които са били критични, здравеопазване, най-много министри се сменяха на здравеопазването. Сега там има фигура, която пък влезе в колизия със собствената си реформаторска партия, която пък е в опозиция. Как гледате на ситуацията в здравеопазването? Енергетиката беше другия ключов елемент, в който потъваха постоянно милиарди. Вие твърдяхте, че там цъка бомба с закъснител, ама нищо не гръмва. Има ли реформи там? Предния коментар тук казах, до есента на тази година вече положението в енергетиката ще е неудържимо. Нищо не се е случило там голямо. Ток има. Продължава да има и ще има още месеци. Не сме чак пред такава криза, но продължават всъщност дефицитите в системата на НЕК да се увеличават. Имаше частична реформа миналата година благодарение на Теменушка Петкова и Делян Добрев, но тя просто намалява дефицита на годишна основа. Тя не решава предишния дефицит и не намалява общия дефицит в системата, който е 4,5 милиарда лева. И продължаваме да чакаме нещо по-сериозно да се направи в тази система. Здравеопазване, въобще има ли сектор, в който бихте могли да кажете браво, 6, нещата се случиха така, както бяха обещани, за доброто на страната и баланса в съответната сфера? Смятам, че има няколко сектора, където отделни министри, подкрепени от правителството, се опитват да направят реформи. Такъв сектор, споменах вече министър Калфин, с частична реформа в пенсионната система, положителна, но недостатъчна стъпка. В момента Руми Бъчварова в МВР се опитва да направи сериозна реформа, която поредица от министри не са направили преди нея, включително в нашия кабинет Борисов 1. Иво Московски се опитва да направи в БДЖ някои промени, което е положително. Ивелина Василева в водна стратегия има положителни за мен стъпки. Там, където обаче няма стъпки, е точно там, където преди година правителството каже, тук ще направим най-решителните реформи. Какво се промени? Говорихме за съдебна, говорихме... Какво се промени? Защо от преди година и половина сте чували и виждали тези намерения и решителни стъпки? Да, и всички ги виждахме. Защо сега ги няма? Какво се промени? Какво надделя? За мен, аз виждам една основна промяна или по-скоро реализация от преди една година, която е, че министрите от реформаторския блок, тези, които в момента са в правителството поне, всъщност не правят реформи. А някакси имаше очакване, че ГЕРБ е център дясно партия, има някои реформаторски настроени министри, но им трябва подкрепа от реформаторския блок. Те ли се провалиха сами по себе си, тръгвайки с... многото обещание с голямата кошница и липсата на реформи, или не получиха подкрепа точно в ресори, които са най-проблемни. Може би нарочно са получили тези ресори. Кое смятате, че е по-вярно? Според мен имаше тактически в началото замисъл някои от по-тежките сектори да отидат при хора от реформаторския блок, но те си ги искаха. При проблем да се обясняват те. Отчасти те обаче можеха още тогава да кажат, бе, това ще е трудно да помислим по друг начин. Това е, говорихме вече за
за сектор здравеопазване, където между 2012-та, правих справка тази сутрин, между 2012-та и 2015-та, 1 200 000 000 лева повече са влезли в бюджета. Колко министри сменихте тогава вие? Тогава сменихме 4 министри, но според мен е по-добре да се сменят министри, за да се мисли дали пък някой друг ще излезе с добра идея и ще има енергията, вместо постоянно един и същ министър да казва все по-фрапантни идеи как да се направи реформа. Може ли да повторите колко повече са влезли в системата от 2012? 1 200 000 000 лева 2012 спрямо миналата година, 2015. Тази недофинансираната, за която през цялото време говорят, 1 милиард отгоре. Отгоре, да. А системата е същата, в смисъл не се е изменило нещо особено в нея. Идеите, които идват примерно за отпечатъци, за да влизаме в болница, това не е реформа, това ни връща назад, много-много назад във времето, преди да падне... Нали трябва тази черна дупка някак се затвори? Не е начинът през намаляване на правата на гражданите. Това е явно намаляване на права на гражданите. Обаче анализите, които идват, са за някакви позитивни новини. Висок, даже много голям икономически ръст, например. А политическата ви прогноза каква е? Вие сам казвате, стабилност има. Икономически ръст, ако има, това ще се отчете като допълнителен аргумент да няма резки ходове. За мен правителството е стабилно. Голяма част от тази стабилност, както казахте, е, че някои от ресорите, главно икономическите и инфраструктурни ресори, вървят добре. Миналата година взехме близо 7 милиарда лева от Европейската комисия в различни програми. Това няма как да не се отрази положително. И там има няколко министъра, няколко шефове на агенции, като Румен Порожанов на фонд Земеделие, който близо 4 милиарда за една година са вкарали в тази икономика. Там има положителни новини и това показва стабилността на кабинета. За мен той ще остане стабилен, но стабилност е различно от растеж. Да, миналото година имаше икономически растеж, главно, или аз бих казал единствено, заради еврофондовете. 7 милиарда еврофондове влязоха за една година. Тази година няма да има толкова еврофондове. Знаете, тя е първа за следващия програмен период. Може би ще влезат 2,5-3 милиарда. Всъщност, ми се иска да ви върна в началото на разговора ни. Има ли според вас основания да има предсрочни избори през тази година, започнала вече? Чуват се такива гласове, включително и Лютви Местан, малко преди да бъде съборен публично от поста, го заяви. Мисля, че няма да има предсрочни избори тази година по две причини. Първо, защото няма реално кой друг да излезе с програма или да сме видяли вече програма и да каже: аз искам да водя държавата и по този начин ще я водя. Няма такава партия и няма такъв политик, който все още е показал, че знае какво да направи, което е различно от правеното сега. И втората причина е, че макар че икономиката се съживява, там все още няма достатъчно икономика извън евросредствата. Аз се надявам тази година да видим икономика, примерно някои от по-големите градове или региони, Пловдив, например, Варна, да тръгнат напред с кметове, които вече имат доста полезен опит. Това като стане, вече могат да се покажат и други икономически, а може би и политически модели. Да се каже, нали, от това, което сме научили в Бургас, в Пловдив, в Варна, идва нов модел за икономическо, а следователно и политическо каква развитие. Каква е оценката ви за вашия наследник? Всъщност беше ваш подчинен, министъра на финансите Владислав Горанов, настоящия министър на финансите. Мисля, че в обстановката на коалиционно правителство се справя добре. Но би трябвало за тази година дефицита, към който се цели и Министерство на финансите, и правителството, да е много по-малък от този, който се прие в края на миналата година. 2,5 приблизително процента от брутния вътрешен продукт. Трябва да затегнем много повече, за да стигнем до дефицити, които са средни за Европа. Ние бяхме след отличниците, сега сме в последната тръгва. С данък Путин и данък вредни храни, може ли да стане това, тези две теми накратко да коментирате, защото тук Пришкин излязоха да коментираме вредни храни и уикенд. Трябва или не трябва? Вредни храни беше вредна идея и се радвам, че не влезе в парламента. Данък уикенд може би излезе в неудобен момент и не се коментира по смисления начин. Не беше сега времето. Излъгаха ли ни за КТБ? Всички ние ли платихме сметката, докато някои се забогатяха от заграбеното?
Или? Смятам, че българският народ е излъган от досега по темата за КТБ, което е по-притеснително. Не виждам да по някакъв начин да излиза информация, която осветлява по какъв начин това заграбване е станало. Има голямо забавене в информацията, която ние получаваме около КТБ. Колко плати всеки един от нас? Колко плати тя, аз, вие, за покриване на откраднатото? Държавата до сега е загубила около 4 милиарда лева. Реалните загуби са близо 6-6,5 милиарда лева, защото се загуби и доста от страна на бизнеса при липсата на... Само, че Владислав Горанов казва, само единственият виновен е Цветан Василев. Само Цветан Василев ли е виновника за това, което се случи и продължава да се случва? Цветан Василев е най-виновен. Ръководството тогавашното на БНБ е почти еднакво виновно с него. Както и политическата класа в последните, може би, 5 правителства. Всички ние сме до някъде също виновни, че това стана по наше време. Размива тази общност, тази многотия. Многотията оневинява. Но това е вече коментар, не е въпрос. А вървим към финал. Кое е най-важното, което предстои според вас за България през следващата година? Част от темите, които сме си коментирали и с Ани, това, което става между Русия и Турция, ли не засяга повече? Бежанския поток, който може да се отприщи, ли е по-голяма опасност? Или нещо трето, което не споменаваме? Бежанския поток е тема номер едно за Европа и ще бъде и през тази година, доколко той влияе на България, доколкото той отклонява вниманието от всички други теми, включително по-важните теми за България. За мен най-важната тема е демографията, къде са младите, къде отиват и къде отива икономиката без млади хора. И къде отива и едното и другото? Ами, аз работя главно в Лондон и мога да ви кажа, че голяма част от младите българи са в Лондон и продължават да вървят натам. Все още ме познават по лице, често си говорим и просто се изненадвам колко много млади българи са там. Какво ви казват, ако му се обобщава? Завършихме училище и вече сме тук. Искахме, знаехме още от 10-ти клас, че ще сме тук и вече сме тук. Което е, може би, най-жалкото, че... Още преди да стигнат. Това обяснява всичко, за което си говорим до този момент. Ами означава, че те много рано са разбрали, че ни трябва друг тип икономика и може би и друг тип управление, за да могат те сериозно да помислят да останат тук или да се върнат тук. Вие как сте? С какви доходи живеете? Децата ви как са? Малко личен... Децата са добре. Лексиконни въпроси. В училище са и двамата. Вече големия почти на 15 години става през март. Доходите ми са добри, както бяха и преди да дойда насам. Преподавам в Лондонския университет по икономика и също съм в един изследователски институт в Вашингтон в последните 2-3 години, така че съм между Лондон и Вашингтон. Един наистина последен въпрос. Кои са хората, на които ще им бъде интересна книгата ви? Трябва ли да са финансисти, икономисти, по-специализирана публика? Не, целите или... Това е общата книга и макар, че повечето от хората са икономисти, бивши премиери, финансови министри, главата за България, която аз съм писал, се опитва до някъде да отговори на този въпрос кой е кой. И отговор на кой е кой е тръгва от бившата държавна сигурност. Никога не правим чертата. Бившата държавна сигурност създава вече КТБ, създава ДПС, създава кой. Голяма част от проблемите, да не кажа всички проблеми, които ние виждаме днес в България, за мен не са икономически като основа, а са липсата Господин на тази... Господин Дянков, ролята на ДПС в настоящото управление, влиянието на ДПС, това, което остана... Аз не мисля, че това е роля на ДПС. Това е роля както... На ДС? Това е роля на бившото ДС. И ние виждаме основните играчи, които са свързани с там. И това звучи малко изтъркано, как след 30 години продължава това де. То не е само бившо държавно ДС, то са връзките, които там са създадени, то са начините, по които се работи. Бившото ДС управлява голяма част от тези грешни процеси в България. КТБ за мен беше една еманация на това. ДС всъщност... управлява и сега. Вие това ни казахте с това интервю. И не звучи красиво. Ами помислете някои от основните играчи, за които и днес и в последните седмици става въпрос. Които налагат своите правила и други се съобразяват с тях. Благодаря. Ама чакайте, нали Бойко Борисов управлява?
Той не може да управлява сам. Той е премиер, той води кабинета. Кабинета в някои отношения се справя добре, за които говорихме, в някои отношения, като в здравна реформа или икономическа, не сме говорили за икономика. Няма икономическа реформа. Министърът там на всеки месец или два казва, че еди колко си бизнеса ще дойдат в България от Германия. Те не идват, след което след 3 месеца той пак казва това и някакси икономическата ни политика и това да се надяваме. Това ли е двойкаджията на правителството? Би казал, че това е липсващото министерство и че утре по някаква причина, ако се затрупа от преспи и известно време не работи, никой няма да забележи. Ще забравят да го откопаят. Няма. Лили Павлова е много активна, така че ще го откопая. Благодарим ви. Симеон Дянков ни беше на гости. Сега по зимна тема всъщност продължаваме. Благодарим.